И сега отиваме на най-опасния гръцки остров, където има мега гори, но има и най-големите животни, дори по-големи маятика от океанските. Такива риби са рядко срещани и ги има само тук на Самотраки. Сега отиваме да отванем първите за сезона. Останете с нас, защото приключението ще бъде брутално, сигурен съм. Защото всички се плашат от този остров. По принцип проблема тук е вятъра, като цяло вятъра и времето, защото много бързо дига вятър и много бързо сваля. Нали? Човек, ако иска да прави риболов през зимата, трябва да е на място и да дебне момента, когато може да влезе. А от какво се получават тези циклони и завихрения? Това е особеност, местна особеност на самото място. Просто така минават въздушните течения, че може да тръгнеш без никакъв вятър от континента, но тук вятъра да е примерно 10, 15, 20 метра в секунда. И се получават завихрения така, които обикалят целия остров. Да, острова е много висок. Планина в морето, 1600 метра на морската височина, друго казвам. И заради това се случват тия феномени. Да. Просто вятъра е много силен. Тук сме си в открито море. Самия остров си е феномен. Абсолютно. Ние сме в феномена. Сега отиваме в една изоставена сграда, в която има топъл минерален бастун. Тук ли минава? Но е важно, не стъпай на вратата! Не стъпай на вратата! Тежко. Влизаме в зоната на здрача. Дай, ще да падна тук. Май, ще тук има. Тук риби има. И! Да, чай, че аз гледам какво снимам. Hello! Hello, guys! На по-странно място не съм бил. Вижте, хора, постоянна течаща вода и се изтича. Ева, петля. И много странни знаци. Честно да ви кажа си е, доста странно тук. Вижте само какви въжета има от тавана. Това има на острова на Конг. Приключението започва с ураганен вятър. Утре едва ли ще може да влезем, обаче ще направим обиколка на острова, да видим къде и какво и как има. И почваме да ловим. Ще прекараме 7 дни на този странен остров, като се случват странни неща, винаги над него е надвиснал облак, както видяхте, и е много, много, много интересен и загадъчен заради природните аномалии около него. Вулкана е топла ли е водата? Топла е доста. 52 градуса по принцип. Там на Маркуча, ама тук вече е 45 някъде. 37. Така ли? Идеално. Дигаш толкова ще бъде силно, че ще дига козите. Утре тук сутринта ще има 15 дървета. Тук какво е станало с ферибота? Къса въжета и мачка 7-8 рибарски кораб. Юга е най-страшен. Два пъти пуснаха алармата алерт, алерт за острова за лошо време. Няма да има ферибот, поне няколко дни ще сме заключили тук на този остров. Тази вечер ще отидем във вътрешността, за да проверим местните обичаи. Ще изпечат цяла козада, за да изядем. Така си посрещат гостите тук на Самотраки. Е, това е водобус. Е, в този бус не искате да попадате. Черепина, скални кози. Целият остров си е много странен. Представям си какво има тук вътре в буса отзад. Аз същевременно все пак ще се опитаме да хванем някоя риба през това време. Семинара мина добре. Ще видите клипа в Twitch Fishing Shop канала. А сега ще се опитаме да метнем тука, защото отвънка е ужас. Вълните са по 6-7 метра. Спари! Спари, подходи! Ти ги разцепи. Не е дракон, това са от тия малките костурчета. Отиваме да ловим лавраци във възможно най-гадното време, което съм ловил някога лаврак.
Само ние двамата с Вълкан се престрашихме да дойдем на това време, да не успеем да ви покажем и някоя риба. Вълкане, как е? Гледам, че водата идва до тук. То се вижда как е. Приятно време, хубаво самотрашко, типично самотрашко време. Слънчево, тук на острова на Конг. Това е положението, пожелайте ни успех и да ги почваме. Чувате как камъните групулят буквално. Ето и виж. Поред мен е мой по-дълбоко гадище. Гадай, гадай! Е тука къде сте взимали туните? Наблизко, наблизко ли взимат? Ще се учудиш колко наблизко. Един път ми взе тук на 10 метра в краката буквално. Туна. Изкара ми акъла човек. Аз въобще не очаквам, вече прибирам. Да. И така ме изчи човек, 2 метра ме вкара в морето. Бях застигнал аванс и аз... Ма извади ли? Поред... Не, не. Да няма шанс? Не, тя беше много голяма. Да. В смисъл, защото примерно, нали много хора да хващат на Малдивите или някъде, но там наистина ще че е топла водата и по-бързо се морят. Да. А тия тук са леш. Викаш, няма шанс. Е, има, има. Има много хора варят, но точно тази няма шанс. Да. Е, успях да я обърна един път, обаче до там. Тя мисля, че точно тогава разбра, че се е фанал. Да. На това място има огромни туни, които се ловят от брега. С тия въдици просто няма шанс дори да удари такава огромна туна. А пък Вълкан е хванал едно леферче. Може би се връщам при него, но просто исках да дойда да видя как изглежда място за туни от брега. Доста българи са закачали риби тук и са вадили туни по 40, 50, 60 кг. Много е важна добрата екипировка, дори и на такова време, дъждовно, ветровито, гадно. Когато съм облечен с костюма на Лич, гъщеризона до туши и яке, отдолу ми е поларчето и нямам никакви проблеми. Нито усещам студ, нито дъжд, нито вятър, като се опаковам. И като застане много гадно, слагам и маската и всичко е топ. Ето и първата рибка, само да го видим Мишо къде е, за да му се похваниме. Едно леферче бебенце, черноморско, дошло до тука на разходка. Само ето Мишо нещо не си чува телефончето. Хайде да се чува. Оп. Още някакво дръгосъче. Мишо! Това не е лефер, май. Някакъв стък пак се фана. Може да е същия модел. Като това плоско преди малко, сега ще е или е лефер, че ли е това друго. Това... Не знае. И пак е някакво супер дръгосъче. А, това е някакво. Кукали. Би трябвало да е. Мишо сега ще каже. Е, браво, бе, гледай какъв сафрит, бе. Това е кукали. Сафрит, да, това е сафрит. Не съм фащал такъв сафрит. Това е ладко гигантски сафрит. Аз съм оттам. Виж какъв е. Сафрит. Браво, бе. Джурасик парк. Ааа. Е, да излизаха такива да. По-чести. Е, супер, бе. Готина, не? Разби ги, чукни. Трички малки, ама. Ало, бе. Ало, Вълкан фана още една риба. Отскачи се. Пускай им аванс повече. Ех, майка му. Баш сега ли ще закача? Времето се успокои. Може да имаме и късмета да си тръгнем от този остров. Защото от два дни няма никакъв ферибот и никой не може да напусне острова, дори и да има нещо по спешност. Няма как да се напусне този остров, тук сме заклещени. Това е първото слънце, което виждаме от дни. Има худър на нивощето. Виж на някакъв червей, това е естествено, не? Да, да, да. I don't want to stop.
морето е адски бурно. Да се надяваме, че големите лодки като тази ще се успеем да се задържиме с тях и да успеем да намерим най-вече големите риби. 1 мм дебелина. 45 кг издържат тия хълки. Всичко е за монстър. Ето как изглежда възела. Кувете, с които ще ловиме, това е по-огромно от кухненски нож. 300 грама. Ние с Балкан вчера такава риба не фанахме. Това да ти го затегнал до края, колко лесно да ти развива шпулата. Да, то не ти трябва да е до края. Да не ти прави брадина, но не трябва и да е много отпуснато. Mm-hmm. Нико много стегнато. Давай напоя да пуска аванса. Ама риба е преди, че тази риба примерно в даден момент тръгва на там, влиза по болтката и това го сгъва. Да, бе, прави. То вятъра така го е издухал, че не може да литне. Тоест на ранено криво, бе. Това е като някакъв остров. Да. Имаме стандартен сонар и това е рилови сонар и 3D. Ето, сложихме един временен маркер и виж, ето тук ни излиза на екрана на навигацията и по него вече... Тоест ти си маркирал пасажа? Да. А какви риби са според те? Дреболии, но те по дреболиите може да върват и по-големи риби. Това го гледаме. От време на време паузи. Да. Едно, две, три, четири. Оттажа го оставаш, да. Няма някакви бамбазъци долу, не? Ще го дай като на някой примамка. Дава го директно в центъра. Да. Ами осилим. Усили малко звука! Уху! Уху, какво стана тук? Я почни другия сонар, виж, нашите ребеца. Давай, риби ли? Тунаки май, ама! Тунаки май! Дърпа, бе! Спонахи! Много трепери, бе! Много трепери нещо, не е като. Ето бикоборецът в действие. Последно дойдохме, но мисля, че първи ще се разпишем. Стига, бе! Какво стана тук? Малко мая тук. Малко. За откриване на сезона е добре. Дека кила. Дека кила. Айде, поздравление на групата. Браво, ево. Диви. Едно мятане, една риба. Еба си, това беше еба си изненадата, човек. Въобще не очаквах. Капитанчето как е? Дай сега го цункаме. Капитанчето е много добре. Едно микрома ятико. Ще правим ли нещо снимка още или? Хоп. Добре. Аква спирит. Чувате ли ме, чувате ли ме, край. Първото мятане е фанахено. Браво е, мъж. Колко? Сигурно няма 5 кила, не знам. Това дребосък ли е, бе? Не съм виждал такова тук. Тук това ми е най-малко, което съм виждал. На него сетъпа му е за 20 кила поне. Да. Въпреки топлото време и въпреки, че не им е сега точно времето, Вълкан е успял да запише с едно от дребник. Ти си го разглезил, той с първото идване с Иво е хванал 50 кила, е тук може да видите снимката, и едно 40. Той идва с голямата лъжица. Да, той е тръгнал за 70 кг. Да. Минимум, казвам. А товатко на сонара само бейт фишове, нема кьорава риба, това фанал единственото маятико в морето и се оплаква, че му малее. Късметлия си е Вълкан, с първото хвърляне. Въпреки че е слънце, като хванете джига е по-топъл от въздух. Майко, голямо ли е? Да не е дъното. Да не е закачка. Да не е дъно. Дъно. Виж как съм супер. Как се оплаши. Нещо ми претъпява и за това. Аз с него съм мъча да намеря, защото ми го дава някъде
Ми отляво на лодката ми вода, защото и тръгнах на там. Отдолу има риби в момента, както трябва. Пуска. Пускайте направо и вие гледайте само да не се тресна. Искаме едно кълване да заснеме днес. Тоя път не е бебе. Пускам. Дърпа, добре. Магазина, би трябва да е безопасно от къме. Втори гол, второто полувреме. Дай сладката, брат, дай сладката. Давай, изкарай ме от на... Давай на дълбоко ме изкарай. Давай, брат, на дълбокото. Си подпръвай с както трябва. Да не скъсаме фрипа, сеш. Аз тъй като си подпръв така, вече ще си извада. Добре. Дай, мое тонче. Тихо малко само с течо, брат, че се, да не се разсеявам. Тежко, извинявай, че така ти. Такова, ма. Излезнахме ли на дълбоко вече? А? Защото аз мисля да почвам да... Тежко, само тук, назад, аз знам какво да правя, така че... Просто искам да не сме на риф. Ето. Тя си тръгна към нас. Тя си тръгна. Тя си тръгна към нас, рибата е хубава. А кой ти каза да пуснеш? Без течо нищо няма ще случи. С вещето позициониране на румбата. Някой, ако не е чул за румбата от самотрак, и той е човека, който ще ви помогне да хванете риби. Точно така. Румба, само ако вече сме в дълбокото, може да спреш само да ориентираш правилно лодката, да не отиде под двигател. Завърти малко надясно. Вече се предаде. Направиш един два рано. Тя бая въкно разви между другото. На колко бяхме като удари, че не гледах? На колко метра? 70, окей. Дърпа. Дай още така. Не, пълен ляв, дай, включи на задна. Така бе. Окей, давай така. Оп. Лучо не мая излиза, то май ти последния или оранжево. Оранжево. Имаме ли цвят? След малко. Резултат са още 5 цвят. А въдичка? Въдичката пи ли вода, въдичка? Въдичката пие вода, ми имаме. Това е специално за моя приятел Мишо. Румба, отиваме към двигател. Не, завъртете носа на дясно. Ето я. Имаме ли цвят? Имаме цвят. Тук е. Ето. Тука 40. 40, брат. 40. Пред румбалка. Дай изкарам само това. Брат, звъни само на Мишо да дойде да снима. Готови сме за снимки. Ема, братнец, направо... Много лудница, направо не мога да повярвам. Казвам ти, не мога да повярвам. Чуваме се. Хванахте ли риба? 40. Стефаняки, брат, чукни. Ево. Аз не съм в кондиция в главата, ама си се фаща триви. Това е. Хванахте ли голяма?
Струй голяма, идвайте! Идваме, че при нас няма нищо! Казах ти, дръжа за мен, бе, Мише! Е, държа се, държа се! Колко голяма хванахте? Около 40! Как така 40 кила, бе? Хванали са огромното маятико, за което влезнахме. Сега ще отираме да го видим. Тези, дай бъдите да издръж. И да не ги залезе. Откри ли го, е, Валкане? Ти ли, бе? Майко мило, е, бат и звера! Кажи честно, бе! Ти лут ли си, бе? Ето е. Ба си, прасето, бе! Това са самотражки пастърви! Това е колко бивола, бе, момче! 40 кила ги има, найко. Мале, ба си рибата! Чай, че аз не мога да поверям, да не е от очилата! Е, така искам да... Гледай да не го изтрескаш! Па не от гъла, бе! Да видиш устните, окото... Дай ми го за Герман тоя! Е, тая пастърва ще я пуснем в Герман в язовира. Дай ми го за Герман! Виж там устичката! Майко мило! Това е... Това си прасето! Това е рибката! Кажи честно, вълнче! Да. Това вече си беше откриване. Е, това е 50 кила маятико! Ти ли, бе, капитане? Ама... Пак ли ти, бе? Пак ли ти? Това е капитан, аз съм помощника. Ти ли си помощника? Лъка, какво да става, бе, брат? Това си става, копил да става. Прескачам през океански. Дай, дай, дай. Чай тук на кадемлийската лодка. Я да вие, вие с какво сонарчите? Пак ли фурунова? Е, гледай техният телевизор, къпа. Това е 16-ка, нали така? Да. Техният телевизор голям. Я да видя това зверче, бе. Абе, аз това не мога да го дигна, бе. Не мога да дигна риба, така му ли си бутна ръцете напред. Ей, затваряш си устата този. Да ми ти глътна ръката, имай. Не мога да го таком. Мишо, буквално и се усеща като 40 плюс. Като да. Турба цимент. Това да е костурче, да е штука, да е бутна ръцете напред. Това латко само на колене. Как да бутна, аз не мога го задържа, бе, брат. Това се едно държиш чувал цимент. Е, това е мегало маятико. Само искам да видите за какво става въпрос, когато казват е такова око има, е тая буквално има е такова око. Това колко е? Реално? Като килограм или? Да. Според мен е над 40 килограма грам. А това принципно е първата риба, която се хваща този сезон. Никой не иска да идва, защото времето не го позволява. Но това па тогава кълве между другото точно. Когато времето не позволява. Огромна уста. И Мишо, да ти кажа много интересно, че по принцип приема влизаме... Джигаме 6-7 часа, днеска едно мятане, една точка видяхме на сонара, показания, извадих и това малкото маятико, където е, там не знам колко, 5 кила, лето мога да го глътне това. След това, след половин час видяхме две точки на сонара, такива ясни черти, хубави, и едното го извадихме, това е. Имам причи две мятания, две риби, а някакъв път мятаме 6-7 часа по цял ден и, нали, хващаме една риба. Да. Но днеска е късмет. Просто браво, малко риби, но ги фанахме. Това е. Мисията е изпълнена, вече може да отплаваме. Острова на Конг, развенчан, даде своя трофей. Хванахме каквото трябваш. Мишо, много се радвам, брат. Браво! Капитане, ти какво ще кажеш? Сезона открит? Сезона открит. Или викаш, той винаги си открит, стига да мога да се влезе. Не, стига да мога да влезе. Да познават правилния човек, негово лице. Аз знам къде с път и вода хората, там и те ги да, ма гледаш тука нещо в големия телевизор. Е, в големия телевизор, фуруното е сонара. Фуруното е сонара. Абе, и ние сме... Колко малко бяхме на семинар и колко много научихме. Викаш, момчетата от фуруно, викаш, ви научиха, те не фанаха, само вие фанахте. Е, Мишо, много се радвам, брат, чукни пет. Но, е, много се кефа, че става работа. Мисията е изпълнена. Тая риба, ако я беше закачил някой друг, щеше да я скъса. Да. Нали? А това е голям късметлия. Не късметлия, професионалист се казва това. Професионалист. Ама той яко ли ги тегли, бе? Брутално ги дърпа, не е истина. Викаш, ако ми беше ударила на мене, късам. Да. Валкан е много... Много як.
Много як. Много яки тегли. Да, верно, на повечето хора, като им удари такъв, както те казват, са е хванали на ръба на рифа. Тая риба няма спиране, клякате на колене, молите се и директно ви къса. Обаче Вълкан я е издърпал като оклейка. Трябва ти да не иди да дадеш шанс да се оплете. Затова дори след като засечеш я джасаш още няколко пъти да я отклониш от посоката, в която е тръгнала. А тя винаги тръгва към рифа. Да. Да се скъса, защото тя се търка и къса шок лидера и чао. Ама ние действаме като лебедка. Агресивно. Чакай. 99% тая риба я фанах заради Стефан, защото той прави много хубава ракия и отделно каза хвърли, нали така? Ама верно, само вие тримата пихте ракия, бе. И само ние тримата фанахме. Да, и специалистите от Фуруно, Муруно, Ватко, всички само вие. Тарикати. Не сме към Фуруно, видиш, тук сме брандирани всичките. Не сте към Фуруно, ама то три отбора на Фуруно, един лови, сеш се. Това е и аз да фана нещо. Фанах Ив. Нинджицо. Е тия дебелите черти и тук де си дига джига, но ние късно го видяхме и те са тръгнали по нея. И това е на ячка. Но са редки, още не са дошли и не са се групирали. Да. Те първа. Още са редки. Обаче открихме сезона първи. както и предположи. Всички като разберат къде е хубавата храна след това и... И всички тръгват. Ама са верно ще стане бяло тук от лодки след снимките на тая риба. Абсолютно. Колко маняци преследва тая риба от България? И според мен е едни 50 на лодки има, които си идват тук редовно. 50 човек. Хората са повече. Да, хората са повече. Снятай. Аз си мислих, че сте 10 на 15. 20 човека е там нещо подгони. Ей, чакай да метна аз джиг. Този път няма да... Това мисля, че са скорпиди тука. Снимаме! Ето как се забавляваме, докато сме на острова и не може да влезем с лодка. Сега ще чупа гръцкия рекорд. Пабе, убием гръб маяти, казахите, че ще бие гръб. И за Вълкан, ще удари 1000. Чай, ама искам да пиеш рекорда, не мога 938, трябва да го пиеш. Как слаб, бе? Ти сам... Да, пускай то сам. Пусна чай, ще ти пусна пари. Добре, сега за цел. Давай, Вълкан. Здравей. Подадена за ето, брат. И машината. Какво стана, бе? Аз не можа да разбера какво стана машината, Ватко, не и се поеда. Чакай, Вълка. И деца, бе. И Майк Тайсън бие на тая, я дай. Вълка, не, удари малко по-леко, за да ти учете някакъв резултат. Тя ми не виждеш, я пада машината. Какво ще ни кара да почне? Не, бе, какво е за това? Бий със всичка сила, братле. 938. Има някакви измама, трябва ми върнат пари. Какъв резултат ти иска? Иши. Иши. Иши със всичка сила, пак. Да. А така, тоя път по-леко я удари и тоя път захапа. Ние ли е път? Дай да правя счупи рекорда! По-леко, аз иначе ако я удрям по-леко. Нов гръцки рекорд 946 и удари леко първия път. Първия път като е изхаха и това направо даде червен екран. Нищо. Сметни ме, момче. Ево, бе. Шампион! Няма да има пари за Ферри Мон.